На традиционно коледно тържество в Академията на МВР 24 от децата получиха подаръците си лично от министъра на вътрешните работи Румяна Бъчварова. Надяваме се да има добри резултати, да можем да ви помогнем, но това, което искам да кажа, скъпи деца, че тези пари не са всичко, на което може да разчитате. Трябва да знаете, че независимо от това кой е министъра в това министерство, вие имате тук едно много голямо семейство. И то като всяко едно семейство държи вие да се чувствате добре, да бъдете весели и да бъдете успешни. Здравейте, аз съм Петър Станчев, син на загинал полицай. Не съм свикан да се представям по този начин, както сега. Приех, защото чувствам кампанията като част от мен и от всички нас, които сме днес тук. Събирани общата съдба, защото Коледа не е същата без нашите бащи. Мисля си, че трябваше да порасна бързо и дори да бъда опора на мама. Каквото и да правя, знам, че татко е до мен. Това ме кара да съм по-смел, по-отговорен, по-организиран. Благодаря на всички. По време на откриването беше представен и видеоклипът, изработен от пресцентъра на МВР за дарителската кауза. Благородната инициатива се провежда за 12-та поредна година.